Здравейте! С прогнозата за времето днес в часовете около обяд ще се развие купесто дъждовна облачност. Очакват ни валежи от дъжд, главно в западните и централни райони от страната. Температурите ще останат високи. Днес максималните стойности ще са в интервала между 29 и 34 градуса. В района на столицата очакваме температурата да достигне до 29 градуса, а налягането ще се задържи по-ниско от средното за месеца. Край морето – чудесно време за почивка, там ще бъде слънчево и топло. След обяд ще се появат облаци, главно по Северното Черноморие, където е възможно за кратко и слабо да превали. Температурата на въздуха ще е в интервала между 28 и 30 градуса, а морската вода от 23 на север до 26 градуса по южното ни Черноморие. Вълнението на морето днес ще бъде 1-2 бала. В планинските райони слънцето ще бъде в часовете до обяд. По-късно обаче и там ще настъпи заоблачаване и ще има валежи от дъжд, придружени с гръмотевици и усилване на вятъра. В Европа също ще има валежи. Предимно облачно ще бъде времето в западните и централни части от континента, където се очаква да вали. Дъжд днес ще има също така и в Европейска Русия, както и при нас на Балканите. Повече слънчеви часове се очакват в района на Пиренеите, Апенините и Средиземноморието. Слънце ще има и при нас на Балканите, но в крайните южни райони. Утре в страната ще има валежи над почти цялата територия. В сряда отново ще вали, но главно в централните и източни райони от България. В четвъртък валежите ще са слаби и главно в планинските части. Това е прогнозата за днес. Благодаря ви, че сте с нас.